Отряда любов. Първа част. Копана беше много добре. Да, знам. Наистина беше много добре. Не мърдайте! Ще ви убия! Какво ще правим? Не се тревожи. Аз ще се справя с него. Какво ще имам пистолет? Какво? За забраненото място. Да, мога и още. Ти ще си платиш. Дано някакъв камък падне от ток и да те убие. Какъв е шансът? Това беше чист късмет. Ти ще си платиш за всички тези неща. Живота ти. Дали аз с моя или ти с твоя? Какво? Не. Пада ти се така. Да, добре му се пада. Не знам как оцеля. Този те гръмна 2 пъти главата. Стига, не преувеличавай. Тинг. 4 пъти. Ясно е, ще отидем в болницата да те оправят. Добре. Не мога да спра. Идвай. Докторе, дали ще оцелея? Ти ще оцелееш, Иванчо? Дали това ти беше името, Иванчо? Да, но всички ми вика желязото. Не мисля така. Тоест, виждам защо се вика така. Да, виждам наистина. Какво ти казваш? Аз съм Иван Желязото. Иван, да си вика желязото. Така. Като се покажа да преци... Не! Къде са ми белезите? Не! Мерси. Не! Ето, това е грубо. Чакай. Ще ме разправя. Иванче, желязото съм аз, бе. Ти не помниш ли? Тази глава проклета. Ще те убия! Ти би си видя крак. Аз съм желязото! Къпи. Ако обичаш си ми така. Какво? Ти наистина не направи цялото това нещо. Зарязам те. Не, чакай, не дей!